Трагедия с дете в Пловдив. Шофьор без книжка прегази момиченце на година и 4 месеца. Детето е починало в болницата. Николай Василковски е на мястото. Ники, разкажи ни какво се е случило. Действително тежък инцидент, който потресе цялата Шекер махала, който реално се е случил вчера, но това по никакъв начин не го омаловажава, най-вече защото става въпрос за млади хора. И шофьорът, и жертвата са буквално деца. Ето какво ни разказаха всъщност близките на семейството, което загуби своето момиченце. Шофьорът, 17-годишен младеж, подкарал колата на баща си без разрешение и без книжка. Местни разказват, че момчето обичало високите скорости. Нямал книжка. Пък кара кола. Има закони. Нека закона законите да го съди. Да направлява. Ние сме прости хора. Да го съдат хора. И такъви, които дето така направо да ги затворят. Жертвата е едногодишно момиченце, което е играело пред дома си със своята сестра. Що детето плашеш? Е тук играело пред портата и то комшия. Излиза вънка, кара колата, пак детето отзад минавал. С голямото грай, както грай, колата го блъска и детето бяга, майко, бри се стремно море. О, какво ходи, дете беше? Грай, ето и тук играе детето, пред вратата се играе. След като откарали детето в болница, то починало. Виновникът е задържан за 24 часа. Води се разследване. За сега е ясно, че алкохолната проба на младежа е отрицателна. Поредният показателен инцидент и показва това, че наистина трябва да се взимат сериозни мерки срещу младите шофьори на пътя, най-вече защото според статистиката точно при тях рискът от евентуални инциденти е 5 пъти по-сериозен, отколкото при по-опитните им колеги. Иначе тук в Шекер махала виждате зад мен 2 автомобила на жандармерията, които бдят да не се стигне до ескалация на напрежението, макар че хората в района разказват, че няма опасност това да се случи. Николай Василковски за тежкия случай с загинало дете в Пловдив.